Ей, българи! Християни ли сме? Имам един важен въпрос към всички вас. Дълго време съм размишлявала, преди години, може би 7-8 години, как да създам нещо много голямо тук в Англия. Да имаме българска църква. Признавам, че съм избягвала подобни начинания, защото не съм сметнала за необходимостта, че са толкова важни, особено, че се занимавам с бизнес. Но дойде момента, един ключов момент, в който бях поканена за тази благотворителна кауза. Доктор Вал от Вал Клиник е част от нашата българска бизнес общност и ме помоли да подкрепя организацията на един благотворителен бал в подкрепа на църквата Свети Йоан Рилски в Лондон. Балът ще бъде с всички разходи, покрити от нас двете. Събраните средства от билетите ще отидат за довършването на интериора на вече построената църква. Тя е построена. Въпреки че основното строителство е приключило благодарение на дарения, вътрешната окраса все още липсва. Разполагаме с благословията на патриарх Антоний и отец Добромир за провеждането на този бал. И аз искам да отправя призив към всички тези, които се чувствате българи. Ако живеете далеч и не може да присъствате на бала на 16 ноември, можете да направите дарение. Под формата на регистрацията за бала имате възможност да дарите колкото сърце ви подскаже. Всички дарители ще бъдат вписани в списък, който ще бъде поставен в олтара на църквата за вечна памет. В Лондон има над 30 гръцки църкви, всяка от които е самоиздържаща се, благодарение на гърците, живеещи тук. А ние, българите, вече толкова години в Англия, дълги 20-30 години в Англия, нямаме дори една църква за нашите деца и внуци, където да ги заведем, да ги кръстим, да празнуваме заедно, да се съберем на Коледа и Великден. Скъпи сънародници, време е да се обединим, като истински българи и християни. Ако имате съмнение относно събирането на средствата, уверявам ви, че организацията е напълно прозрачна. Събраните суми ще бъдат обявени публично тук в нашата група, заедно с снимки и отчет. Всеки дарител ще бъде почетен и признат. Знам, че е имало събиране и парите са изчезнали, но аз не съм този човек. Аз съм съвсем друг човек. Ние сме една силна, сплотена българска общност. Моля, присъединете се към нас или направете дарение. Всички сте поканени на този бал. Нека празнуваме заедно и помогнем за едно благородно дело. Аз ви благодаря за вниманието и подкрепата и нека покажем, че сме истински българи, обединени и с силна вяра.